Аз ще поплача за вас, по-честе. Аз дълбоко ви се чувствам, че това ми беше много драго, радостно и благо. Иди, Сенка. Но отговор дали не дойде. И чудно няма в това, че то изляза и стокена. Има булка. О, да, много важна булка. А като чайна книга. Беше много струване. Друго стихотворение. Съжалявам, но... Заглавието е Татко Уилям. Но аз наистина... Първи куплет. Доста стар Татко Уилям си вече ти, косата ти ви повеля. А още надолу главата стои и иска да ти докара селя. Възрастта... Браво! Браво!